Добре дошли в втория епизод от поредицата за категорията храни. Днешният епизод ще е свързан с плодовете. Les fruits. Отново с моята колежка ще работим в тандем, за да можете да видите от дясната страна думите преведени на български, а от ляво изписани на френски. Не се притеснявайте да задавате въпроси, ако съм пропуснала да изпиша вашия любим плод отдолу в коментарите. Започваме с les fruits, плодовете. Ябълка, Пом, круша, poire, череша, cerise, ягода, fraise, малина, framboise, кайсия, abricot, праскова, pêche, портокал, orange. клементина, сорт мандарини. Да. Клементин. Това са мандарините. По този начин най-често може да чуете думата за този плод в магазините. Живееш и де клементина, ще отида да купя мандарини. Директно се използва това название на този сорт. Може би дори това е най-често срещания сорт в Франция на тези плодове. Манго, Манга, авокадо, лавока. Между другото, внимавайте, защото тук рода, който сме използвали, ако го променим, става професия, а именно адвокат. Така че да не превърнете авокадото в адвокат и адвоката в авокадо. Не, че те сами не се превръщат понякога на такива неща. Това е шега. И свършихме. тук, мисля, че още един слайд има. Да, Кръжи ли се? три. И това трябва да е. Банан, Une banane, ананас, ананана. Внимавайте, защото когато използвате неопределителния член за мъжки род, слято с така звучаща дума анана и се получава ананана. Да. лимон, Un citron. грейпфрут, Само едно отклонение ще направя, че лимонът, който тук е познат като лайм, зелените лимони, във френския, за да кажете лайм, нали, тази чуждица вече има и във френския, но най-често казват un citron vert, нали, зелен лимон. Именно. Така че ако търсите да чуете лайм, по-рядко ще е. Добре. Памплемус, което беше грейпфрут. киви, Киви. Това е дума чуждица, която си е навлязла така. пъпеш, Мелон. диня, Une pastèque. капина, Мюр. Между другото, още на внимание, в един от предходните ни уроци, сигурно ако сте го гледали, свързано с самофониите и звуците, тази думичка може да се сблъскате с нея по друго значение, а именно като стена, когато няма покривче или аксен циркумфлекс. Но в случая ние сме кръва плодове, така че мюр е капина. Не е стена. има ли си къщичка, си има стена. Няма ли си къщичка и капина. Обратното. Лошо. Така. Смокиня, Une figue. слива, Prune. грозде, Raisin. Това е. Още малко имаме. Продължаваме с още няколко думички. вишна, Гриот. дюля, Ето тук ще трябва да си помогна, защото я забравих тая дума. ето я.
Ето я. Ето моето средство, за да я прочета. Уи, коняс. Почти като коняк. Да. Сушени плодове, Des fruits secs. стафиди, Le raisin sec. форма, Дат. Дат е форма. Винаги ми е било интересно, защото го свършвам с доста други думи, като дата, като данни. Така че внимавайте. омофони ли са, омоними, пароними, Дат е омофон, да, както дата, като календарна дата. Може да го срещнете звучно, така произведено, като дата и като форма, но се изписва по различен начин. Малко по-различен начин. А дат от английски date по-скоро, което е навлязло и в френския също, е база данни, ако не се лъжа. Така че, внимавайте, някои от нещата се ядат, други не. И това беше нашия урок Плодов, като завършваме с картинката. Тук също ще ви призова, ако искате да се упражните, да стопирате на видеото с картинката и да, след като се упражните, да заучите, просто да ги посочвате една по една, за да се упражните. Да проверите дали, извиквайки ги визуално в паметта ви, се сещате за думата. Беше ми много щастливо да направя това видео за вас. Надявам се да ви е било интересно и забавно. Харесайте го, ако ви е харесало, когато попадате за първи път. Последвайте канала и bon appétit!